Какво сте? Свидетели Петя Пеева, не съдебното знаме. Знаете ли защо сте призована качеството на свидетел? Да. Разкажете по формата на свободен разказ, фактите, които са ви известни. На 25 януари, неделя, някъде към 5 часа, с моята приятелка Василина Грозданова се разбрахме в седмицата да се чакаме в бара Вино. Бяхме там на кафе към 10 без 15, платихме сметката и се тръгнахме. Същата вечер тя ще да спи вкъщи и тръгнахме да се прибираме, като първоначално вървяхме по главната улица и след няколко метра свихме в ляво по улица Рада Кавалиева. Минахме по църквата Света Неделя и точно на стълбите, които ни извеждат на улица Наталия номер 5, млад мъж скочи отляво и ме попита колко е часа, при което аз, понеже ми се скарам телефон да му кажа 2 часа и той ми го дръпна. И моята първа реакция беше да си го взема, при който го отрасках и той явно ядосан от тази ситуация, ме удари от лявата страна и аз паднах на земята, при което бях с разточано яки и има златно колие, което се е виждало. И той се приближи към мен, дръпна ми го и... Златно колие, хитритка, което той ми дръпна и след това получих още един удар от дясната страна и там както ми не нищо, се изляза в болницата страна. Свидетелят Василина Грозданова. Въпроси? Имате въпроси? Познавате ли вашите приятели в залата? Да. По което познавате, че е той? Ами, по стойката, широките рамене, главата. Силуета му? Да, точно по силуета. Той беше с шапка тогава, черна шапка, черни дрехи. Бихте ли ми описали колието ви? Ами колието е златно колие тип плитка с златно кръстче на него. Моля на основание член 284 от НПК на свидетеля да бъдат предявени веществените доказателства. На основание член 284 НПК съдът определи, предава на свидетели веществените доказателства, както следва. Задавате ли този телефон? Да, телефона ми на който се... Знаете ли къща? Да, е колието е също. Някакви отличителни белези, които познавате колието си нещо отраснало, написано? Ами, не, няма, но точно това са моите неща. Телефон е същата марка, ето тук страни е щупен, точно това го познавам. Имате ли въпроси? Да. Как се познавате с Борица Грозданова? Ами, от много време, още от малко съм заедно. От първи клас съм заедно. И близки приятелски отношения ли сте? Да, близки. Сестра. Вечерта на 25 януари в Абелин само двете ли бяхте за масата? Да, само двете бяхме, нямаше с нас. Влизали ли сте в конфликт с някои от съседните маси? Не, няма такова нещо. Рождението беше почти празно. Колко време трябва цялата ситуация от момента, в който ви попитал колко часа до момента, в който изпаднали да се знае